Пусни я, тя ще оди. Наталя, Айде, бъди. Не се прави така. Айде, ма. Айде, попитка. Давай. Давай така. Айде. Давай. Айде. Диди. Давай. Давай. айде, Диди. Дай не е рано. Оп. Айде. Айде, фани питка. Айде, фани питка. Айде, фани. Давай. Иза. Дигаш питката горе, да може да си вземе нещо. Айде. Айде, буши. Много е направо. Я знам, че така не се. Айде, буши. Айде. А ти пък Айде. Не. Айде, бабо, там. Айде, оп. Айде. Айде сега взимай си нещо. Мани питката вече. Дръж. Айде взимай си нещо. От тук, виж, избирай си. Не, тя питката е интересна. Айде. Какво ще си вземеш? Ще става лебарк. Чакай, тя пристъпва вече. Айде взимай. Ей, 100 пъти ще ма го кажеш. Взимай си го. Взимай си. Айде, взимай. Взимай. Айде, мама. Каквото си хареса, взимай си го. Ще ставаш козметичка. Айде да видим, тя и друго ще се Айде, хареса. още си взимай, мама. Взимай си още. Айде, кое е другото? А? Ще е учена. На работата ще са черви. А друго? Какво ще си вземем? Трето ли трябва да вземе? Не знам. Нека да си вземе, кой харесва да си вземе. Нема да теничка. Нема да техническа. Нема да ковачка. Друго ще си взимаш ли, Диди? Айде, мамо, изправи се. Нещо друго? Кое? Дай ми тия на мене, дай. Оп, айде сега си взимай нещо друго. Ще си вземеш ли нещо? А? Ма скри това червило, тя го взимала вече. Айде. Айде, тати, виж, айде. Айде, взимай си нещо. Добре, вземи парите на дете. Така. Каза какво да вземе. Вземай парите. Айде, взимай. Взимай. Дръпай. Браво! Браво, това е най-важното. Браво. Да са парите на нея. Браво на момичето. Айде, готови сме. Чакай малко сега, чакай.